ляв крайен защитник в днешния двубой. Чухме и първия съдийски сигнал, двубоят започва. Знаете, в турнира за купата на България. Шестима човека с жълти екипи са в наказателното поле. Да видим какво ще измислят сините. Дарлан, директен удар на Дарлан. Не бе безопасно това изпълнение на бразилецът. Играта в последните няколко минути са доста поизравни. Домакините успяват да задържат топката в своя владение, защото така сега добри действия на Рикардино. Ще успели да се измъкне Рикардино вече в наказателното поле. Удар на бразилеца и 1 на 0 в полза на Левски. Минутата е 25-та. Сините са напред в резултата, а Рикардино бележи, след като сам си създаде това положение, деветката на гостите. Успя да открадне топката. Левия крак успява да открие резултата. И то още веднъж са внимателните действия на дуноци в отбрана. От много малък ъгъл. Футболистът на Дунав Русе може да действа с голяма успеваемост и като крило. Какво ще направи Джанка сам при това центриране? Остра топка! И това е попадение във вратата на Левски. Резултатът е изравнен. Един на един. Дали пък Георги Вълчев не се реваншира за грешката, която допусна малко по-рано? Именно той в прегръдките на своите съотборници. Попадението на неговия дядо. Ето тук неразчетено излизане на Пламен Андреев. Остана под топката 18-годишния вратар на сините. А Георги Вълчев от такава позиция нямаше как да сбърка. И нямаше какво друго да се случи, освен да прати топката в мрежата. Така много бърз отговор от страна на Дунав. Един на един. Пасите към Илян Стефанов. Илян Стефанов към Рикардино. Той отново търси Стефанов. Топката достига до него. Сега е в краката на Асен Чандъров. И малко пред гол линията. Джан Хасан чисти. Той пък търси Рикардино. Сега топката е в краката на Илян Стефанов. Фадига. Той има хубав далечен удар. Удар на Фадига. Добра намеса на Даниел Николов. След като получиха попадение, играчите на Николай Костов определено вдигнаха оборотите. Калчев е от дясно с топката. Добре намери Роналдо. Той късо към Фадига. Какво ще измисли французина? Получи се това нападение на Левски. Рикардино на добра позиция. Това е дуспел в полза на Левски. Владимир Вълков показа бялата точка. Пакините. Нека да видим още веднъж положението. Тук шпагатът бе на Георги Иванов. В краката на Рикардино. И тук като чили. Централен бранител успя да играе с топката, но със сигурност закачи и краката на Рикардино. Това е удобен момент да припомним, че на този етап в турнира за купата на България няма ВАР, така че всяко решение на арбитрите на терена е последно. А в случая решението на Владимир Вълков е дуспа в полза на Левски. Този двубой, тъй като едно евентуално попадение сега ще даде психологическо предимство за гостите. Рикардино се засилва, ситни крачки за бразилеца, удар! Не спасявамо изпълнение на Рикардино. Два на ни в полза на Левски в 47-та минута вече на първата част в добавеното продължение. Рикардино бележи втория и гол за него в двубоя, втори за Левски. Даже спорна дуспа отсъдена за Левки. Изпълнението на Рикардино наистина.